Здравейте, приятели! Днес отново съм на две гуми, отново дронът е с мен и мисля да посетя едно магично за мен място, а то е водопада Фортула. За мое очудване доста хора не знаят за него, затова ще се радвам да се запознаете чрез това видео, а тези, които го знаят, да се го припомнят и евентуално да го посетят отново. Мисля да направя отново едно спокойно каране и ще се включа отново, когато пристигна. Минаваме покрай вилата на ВиК Сливен. И то си има пътечка покрай рекичката. Вървим и я следваме. Така, смятам, че мога да се скрия ето тук и да видим какво видео ще стане. Понеже не намирам подходящо място за излитане, ще го излетя от ръката ми. И отново плавно, първо разучаване, колони и какъв красив кадър може да стане. Сега следва укрепване на дрона върху мотора, прибиране към вкъщи и монтаж на видеото. И ще се радвам в коментари да ми кажете нови дестинации и идеи за снимане.